Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Добър ден, уважаеми слушатели. Във времето за диспут, съгласно реда и условията на Българското национално радио за отразяване на предизборната кампания за народни представители на 4 април, в студиото на Радио Стара Загора започваме първия от поредицата диспути с уточнението, че той е безплатен. Темата днес е приоритети в работата на Народното събрание, предизвикателства пред Република България в следващите години. Диспутът се излъчва и на живо във Facebook страницата на Радио Стара Загора. Диспутът ще протече под формата на отговори от страна на участниците на задавани от мен Светлана Димитрова въпроси, като е важно да се уточни, че всеки от участниците ще получи равна възможност за участие в този диспут с предоставено еднакво време за отговор на всеки участник, което е по 10 минути. Редът за встъпителните и заключителни изявления в диспута се определя съгласно изтегления от районната избирателна комисия жребий. Участниците в безплатните диспути имат свобода за преценка на времето, необходимо им за отговор на отделните въпроси, като общото време на всеки участник се следи с цел спазване на принципа на равнопоставеност на всички участници в диспута. Вече казах, то няма да е повече от 10 минути. Сега казвам добър ден на гостите в студиото, кандидати за народни представители по реда на регистрацията на партиите в районната избирателна комисия. В началото ви моля за кратко представяне, визитка в рамките на 2 минути. Започваме с Кръстина Таскова, Патриотична коалиция, Волен, ФСБ, водач на листата за 27-ми многомандатен избирателен район Стара Загора. Добър ден! Добър ден! Преди да се представя, бих искала да използвам възможността, че точно днес на този ден се провежда диспута, да поздравя всички български жени, защото освен жени, които трябва да работим в политика, в икономика, ние сме и тези, които трябва да съхраняваме българските ценности. Трябва да работим за едни силни и сплотени семейства, всъщност основата на българщината. Както и вие ме представихте, казвам се Кръстина Таскова, водач на листата на Патриотична коалиция Воля и НФСБ за Стара Загора. За мен това е голяма чест и отговорност в същото време, защото под формата на коалиция, когато получиш подкрепата на всички участници в нея да водиш листата на Стара Загора, действително отговорността е голяма. Действащ народен представител съм в момента в 44-то Народно събрание, заместник-председател на парламентарната група на Воля. Член съм на Комисията по земеделие и храни и на Комисията по здравеопазване. Имам 2 висши образования, 2 магистратури, омъжена с 2 деца. Ред е на Петя Станева, водач на листата на политическа партия Републиканци за България. Добър ден, добре дошли в студията. Добър ден, благодаря. И аз първо искам да честитя празника на всички български жени, като с уважение към господата в студиото и към всички в листата на Републиканци за България, искам да подсетя, че голяма част от обратите в историята се дължат именно на вдъхновението от жени. Искам да си пожелаем ние жените да бъдем първо здрави, да бъдем успешни и да бъдем смели, защото предстоят интересни времена. В тези интересни времена трябва да се изправим с идеи, с отговорност и с достоинство. Както казахте, казвам се Петя Станева, да се представя накратко. Семейна съм, с син на 9 години и съм водач на листата на Републиканци за България в 27-ми МИР. Нашата листа, държа да подчертая, че е изградена на една успешна за нас формула – 3 ета. Това е екипност, експертиза и енергия. Казвам енергия, защото ще ни бъде нужна, за да сложим край на безобразията в страната ни. Казвам експертиза, защото ще ни бъде нужна, за да поставим едни стабилни основи във всяка една секторна политика. И казвам също така екипност, защото без обединение няма добро бъдеще за нашия народ. Следва доцент Атанас Славов, водач на листата на Демократична България Обединение за 27 многомандатен избирателен район Стара Загора. Добър ден, доцент Славов. Добър ден. Здравейте. Честит празник на всички дами. Чудесно е, че стартираме с този дебат в този хубав ден. Няколко основни неща бих искал да кажа. На първо място Демократична България има ясна визия за реформи в ключови сектори в България. Нашата програма е озаглавена «Свобода, законност, модернизация».
като във всеки един от основните сектори имаме подготвени мерки, краткосрочни, средносрочни, дългосрочни. Като в рамките на днешното представяне аз ще се спра на големите теми, свързани с институционалната реформа, освобождаването на завладяната държава от олигархията, свободата на бизнеса и мерки за подкрепа на бизнеса и енергетиката като ключов сектор за района на Стара Загора. От гледна точка на така личен семеен статус съм семеен с сина 2 години и темата за и християнските ценности, и семейните ценности е основна за мен. И сега даваме думата на Антон Андонов, втори в листата на политическа партия ВМРО, Българско национално движение за 27 дни. Здравейте на всички мои съграждани. Така като слушах представянето на моите колеги, се оказа, че аз съм единствения старозагорец. И го казвам с чест. В моето семейство се пази документ за заселването на прапрадядо му от 1850 година. Като кратка визитка, женен съм с едно детенце. И искам да кажа и това, което съм свършил аз като общински съветник, тъй като съм такъв на този етап. Всички говорим за демографска криза, за помощи. Благодарение на ВМРО в момента на територията, т.е. в община Стара Загора, има родени 215 деца по програма инвитро. Честит празник на всички дами, защото българската жена е в основата на семейството, което е основна наша християнска ценност. Сега към темата на днешния диспут. Приоритетите в работата на 45-то Народно събрание. Вашата визия като евентуални бъдещи депутати каква е? Всеки от вас разполага с по-горе-долу 3 минути време за отговор. Започвам отново с Кръстина Таскова, Патриотична коалиция Волен ФСВ. Вижте, нашата листа в Стара Загора отразява и основните проблеми в държавата и това, което ние сме поставили в нашата програма като приоритети. Не случайно в листата ни има 10 икономиста, защото ние икономистите ще бъдем изключително важни в следващото Народно събрание и в следващия кабинет. Тъй като икономическата криза може би е най- в момента осезаемата, най-тежко е засегнат малкия и средния бизнес. И докато много от нашите колеги ще говорят по в общи линии за модернизация, за подпомагане, ние сме подготвили конкретни, реални, работещи управленски решения. Мога сега да използвам вашия ефир и да кажа едно такова, което е елементарно на практика. В момента всички знаете, че НАП разполага с всички данни на всички фирми. Много по-добре от самите фирми може да направи анализ за състоянието на всеки един бизнес. Всички останали агенции също. Но какво се случва сега? Бизнесът е поставен отново на колене. Той се моли за помощ. Найма консултанти, натварва се с излишни разходи. А всичко това може да бъде свършено всъщност от НАП буквално с един бутон и да бъде изпратено на бизнеса просто да посочи банковата сметка, на която да му бъдат изпратени помощите под формата на финансови средства. На второ изключително важно място – темата здравеопазване. Не случайно имаме двама доказани лекари в нашите листи. Имаме, може би, за първи път представителство на медицинските сестри. В тази криза се видя, че те действително са някак забравени от всички управляващи през годините. И по най-бързия начин, като основна наша точка, ще работим за реализиране на проекта ни за безплатни лекарства за учениците до 18 годишна възраст и за пенсионерите над 65 годишна възраст. Смятаме, че това ще подпомогне увеличението косвено на доходите на всички семейства в България, защото спестявайки се тези средства, това за възрастните хора е една огромна сума, почти 50% от доходите им. По най-бързия начин ще усетят нашето управление в техния джоб. Защото, както аз съм свикнала да казвам, едно управление може да бъде оценено като успешно или неуспешно по джоба на българските граждани. Затова и ни се насочваме в доходи, икономика, здравеопазване. Ретена Петя Станева, водач на листата на политическа партия Републиканци за България. Вашата визия като евентуални бъдещи депутати за приоритетите в работата на Народното събрание?
Само ако ми позволите да уточня, че аз също съм старозагорка. Родена съм и съм израснала тук. И не само, детето ми също живее тук. Нещо друго, което също искам да уточня, ако ми позволите. Цялата ни листа е от Старозагорска област, от всяко едно населено място. Благодаря ви. Сега на приоритетите. Като начало, абсолютен приоритет номер едно – електронно управление. Това е пътя, който ние виждаме към една прозрачност на управлението ни. Създаване на Министерство на българите в чужбина е нашата препратка и грижата за реалните наши сънародници, които са близо 2 милиона, които живеят зад граница. Искаме да дадем възможности на тези хора да избират и да бъдат избирани. Искаме да подпомогнем и тяхното обучение чрез Вазов институт. Искаме просто да се грижим за тях, чисто по човешки план, и да им дадем възможност да се усетят и да осъзнаят, че те всъщност са част от народа ни. Следващото, на което смятам, че е важно да отбележа, особено за регион Стара Загора, това е енергетика. За нас е важно да имаме навременен план, подчертавам навременен и стабилен, относно парите, които ще бъдат усвоени от Европейския съюз, които касаят плана за устойчивост и развитие. Знаете, че енергетиката, специално в район Стара Загора, ни е важна тема, наболял проблем, и затова пък в нашата листа сме заложили на експертизата на немалък брой енергетици. Другото, което е важно за нас също, а не чувам да се коментира, е демографската криза. Тя е страшна. Тук мога да подчертая, че наистина българската жена е в основата на семейството, но работата е като домакиня, би трябвало да бъде изведен на преден план. Би трябвало да се погрижим и за многодетните семейства. Би трябвало да върнем. Имаме изключително много пустеещи територии, включително и област Стара Загора е една от изчезващите области. Имаме села с нулево население там. Имаме и много българи в чужбина, които бихме могли да върнем чрез субсидии, чрез данъчни облекчения, чрез законност и правила в страната ни, които всъщност на тях им липсват. Държа да отбележа, че здравеопазването при нас също е изведено на преден план. Тук залагаме категорично на демонополизация на здравната каса. Имаме много приоритети, но върховенството на закона ни е водещ. На него стъпваме, всъщност, защото за да имаш ясни правила, трябва да имаш една прозрачност, трябва да имаш рамки, трябва да имаш виждане какво точно се случва. За това за нас е важно да бъде намалена мандатността на главния ни прокурор, без право на повторен мандат. 5 години за Републиканци за България е достатъчна продължителност на мандата. Другото, което залагаме в нашата програма, е разпределение на квотите във Висшия съдебен съвет. Другото, което предлагаме като мярка, е ефективно вето президентско върху избора на главен прокурор, като идеята е отстраненият кандидат да няма право на повторен избор. Приоритетите са много, но мога да обобщя правила във всяка една секторна политика. Доцент Атанас Славов, Демократична България Обединение. Вашите приоритети, как виждате работата на 45-то Народно събрание? Благодаря. Налага се и аз да направя оговорката, че съм от Стара Загора, макар все пак да преподавам в Софийския университет и да живея в София. Кои са основните идеи, които са залегнали в програмата на Демократична България? Пак ще повторя. Акцентите са свобода, законност, модернизация. На първо място, за да говорим за решаване на основни проблеми като демографска криза, като социална политика, ние трябва да имаме институции, които да работят за гражданите. Миналата година видяхме стотици хиляди български граждани поискаха промяна. Поискаха промяна, защото институциите в момента очевидно не работят за гражданите. Институциите са завладени от олигархични и корпоративни интереси. И това е така вече от доста дълго време. Ако ние не направим тази решителна стъпка напред, ако не освободим нашите институции от този олигархичен захват, каквито отделни политики да предлагаме, те в крайна сметка не биха обслужвали мнозинството от българските граждани. Кои са мерките, които предлагаме? На първо място, разбира се, става дума за задължителните институционални реформи в някои основни области, като съдебна реформа, реформа на прокуратурата,
гарантиране на независими регулаторни органи. Накратко ще очертая основните акценти в всяка една от тези три области. Съдебната реформа безспорно е една от най-разпознаваемите теми за демократична България по ред причини, абсолютно закономерни причини. Съдебната реформа е възможна с конституционни промени, тогава, когато съдиите имат възможност за самоуправление и тогава, когато прокуратурата е отговорна и подчинена на закона, а не на интересите на различни лобита. Разбира се, конкретните мерки са записани подробно в нашата програма. Само ще кажа ясно, че ние предлагаме главния прокурор да се избира с мнозинство от парламента, което ще даде една възможност за демократична отчетност и контрол, каквито в момента не съществуват. Намаляване на мандата на главния прокурор, оттегляне на прокуратурата от намеса в несвойствени дейности, като надзор за законност и преследване на хора с опозиционно поведение или бизнеси, които не са близки до властта. Следващата голяма тема – независимите регулатори. В момента имаме регулатори, регулаторни и контролни органи, които действат като бухалки. Всеки, който не е с властта под някаква форма, рискува да бъде ударен, съжалявам, че използвам тези груби изрази, но точно това се получава. Тези регулаторни органи трябва да вършат своята работа и предпоставка за това е да имаме членове на тези органи, които отговарят на всички принципи за независимост, за интегритет. И другата голяма тема, която на този етап в разговора искам да споделя, е темата за гражданското участие. Видяхме и 2013 година протестите, и миналата година. Хората искат активно гражданско участие. Участие в изработването на закони и политики, участие в правенето на вземането на решения на различни нива на държавното управление, участие в законодателния процес. Такива мерки сме заложили в нашата програма, които да гарантират активни форми на гражданско участие. Антон Андонов, ВМРО. Здравейте пак. Остана ми интересен разговор, тъй като ние се намираме в радио Стара Загора и трябва да се говорим за област Стара Загора, нали така, ако не ме лъжи паметта. Тук има няколко основни проблема. Първият основен за нашата област е за така наречената зелена сделка. Проблем, който трябва да бъде взет и решен с консенсус, тъй като говорим за загуба на работни места и за бизнес за около 2 или 3 хиляди души. Ако този проблем няма консенсус върху него, ние ще се превърнем като област Сливен, извинявам се, област Ямбол и област Видин. Това е първият основен проблем, който мисля, че трябва да бъде решен и да има яснота какво ще се случи с мариците до 30-та година. Така, доколкото не ме лъжи паметта, това е предначертанието. Вторият основен проблем. Нашата област, за съжаление, е разделена с един полигон, който се нарича полигон Змеево. Връзката между южната част на областта и северната част на областта в момента се осъществява между два пътя. Това е втората тема, която, надявам се, с колегите можем да обсъдим и да стигнем до някакъв вариант, ако бъдем избрани, разбира се. Третото нещо, което и дамата от републиканци за България постави като тема, е обезлюдяването на малките населени места. Обезлюдяването на малките населени места може да се прекрати по един нормален начин. И то е следния. Няма да откриваме топлата вода в райони, които се обезлюдяват, като примерно Опан, като Гълъбово, като Раднево. Може да се направи и трябва да се направи държавна политика, в която съответната фирма, която иска да направи бизнес, независимо какъв, дали ще гледа слънчоглед или ще прави столове, да бъде освободена от данъци и нейните работници, които тя не има, знаете, гласа ми се губи, да се поемат от осигуровки. Ние сме го оформили в един пакет, който наричаме пакет обезлюдени райони. Обезлюдени райони започваме от Кърджали, минаваме през Тополовград, минаваме през Свиленград, местата, в които хората бягат, защото нямат препитание. Това е абсолютно необходимо да бъде направено като държавна политика.
И що се отнася за темата с демографията? Да, държавата трябва да направи определени стъпки. Ние, нашите съграждани в Стара Загора, са видели, че ние от ВМРО го направихме през община Стара Загора. В момента всяко българско семейство, което отговаря на определени критерии, получава от 550 до 750 лева. Знаем, че това са малки пари, нали, те не могат да бъдат да решат проблема, но това е пътя. Но пътят трябва да бъде обвит с закони. От думите на господин Андонов някак плавно преляхме във втората част на днешния дебат. Предизвикателствата пред Република България в следващите години. Кръстина Таскова, как ги виждате? След като всички уточниха откъде са родом, аз пък да уточня от коя партия съм. Всъщност от единствената партия, която не е имала възможност да управлява държавата, от всички присъстващи в момента. И тъй като все пак не сме на дебат за общински съветници, а сме на дебат за народни представители, за кандидати за народни представители, съм длъжна, може би, тук да внеса малко яснота и да кажа на господин Андонов и на госпожа Станева, че всъщност аз съм вносител на законопроекта за повишаване на еднократната помощ за родените деца. За първо дете 1000 лева, за второ дете 2000, за трето дете 3000 от образовани родители, пълнолетни такива. В 44-тото Народно събрание, което все още не е приключило своята работа. По това време господин Цветанов все още беше част от Народното събрание, а ВМРО бяха част от управляващите. Но ние не получихме подкрепа за този законопроект. Всъщност, като в началото бях част от финансовата комисия, съм човека, който пое инициативата за безплатни детски градини и повярвайте ми, цялата ми насоченост на цялата ми работа в 44-тия парламент е била именно за децата, за демографската криза и за майките. Защото ние работихме много изключително по цял пакет от законопроекти, който нарекохме и беше един уникален документ, който в 45-то Народно събрание явно, вече като част от управлението ще трябва да реализираме, път на карта на детското щастие. Не сме получили подкрепа от вашите две партии. Длъжни сме все пак да кажем това пред слушателите на БНР, дължим им. Така че е добре да се подготвите, може би, че няма подкрепа всъщност за най-съществените закони, които сме искали по отношение на демографската криза. Не веднъж сме викали и самия вице-премьер, отговорен за демографската политика. Давали сме своите идеи за повишаване дори на стипендията на отличните ученици. И това не беше реализирано в рамките на 44-тото Народно събрание. Така че аз съм всъщност представител на единствената партия, която не участвала в управлението на държавата и е излязла абсолютно недокосната от корупция, от скандали в този парламент. И е добре всички, които искат отново доверие на българските граждани, да кажат какво са направили, защо когато са имали възможност да го направят, не са го направили и на какво основание в момента очакват тази подкрепа. Преди да дам думата на госпожа Станева, да каже кои са предизвикателствата, една реплика от господин Андонов. Здравейте, пак извинявайте, гласа ми изчезва. В Библията е записано, по делата ще ги познаете. И ако погледнете последния закон, който мина през парламента заедно с колегите от ГЕРБ, беше за увеличаването на детските надбавки. Благодарение на ВМРО и колегите от ГЕРБ, което е факт, аз не се крия зад фактите, всяко семейство в България в момента ще получи от 2021 година между 50 и 90 лева за детето, което има семейството, което всяко е факт. Семейство. Всяко семейство. Да, дали ще бъде под формата на директно плащане или ще бъде под формата на данъчни облекчения, това зависи от семейството. Не, вижте, няма такъв прият закон. Напротив, има го, значи най-вероятно сте спали по времето на Внесли сте нещо, което явно е било преди предизборната кампания. Гласувано. Няма такъв закон, проверете отново. Надявам се в следващия парламент да гледате по-добре това, което правите. Сега давам думата. Надявам се да се информирате, ако влезете в Народно събрание, какво гласувате. Надявам се да сте наясно, че кога трябва да бъдат депутатите в зала и кога е важно наистина, когато се говори за увеличение на доходите. Най-вероятно не сте били там. Да чуем републиканци за България и техните виждания за предизвикателствата пред България. Благодаря. Станева. Благодаря. Благодаря.
Само ако пак ми позволите, нека да уточня, че Републиканци за България също не е била част от властта до този момент. Аз съм тук в качеството си на представител на Републиканци за България, не на господин Цветанов. Благодаря за това, че ми позволихте да го уточня. А предизвикателството, колкото и абсурдно да звучи, номер едно предизвикателство за политическа партия Републиканци за България е да върне парламентаризма в парламента. Защо казвам това? Защото поне в нашите очи в момента парламента е една организация на добре платени лобисти, така изглежда. А народните представители са превърнати в пощенски кутии на корпоративни и на лични бизнес интереси и някак си се губи усещането на ролята на народния представител. Губи се усещането за добри неща за много хора. По-скоро сме много хора за доброто на един човек. Затова ние от Политическа партия Републиканци за България заставаме категорично за ясното разграничаване на властите, на изпълнителна, законодателна и съдебна власт. В момента усещането е, че те се ръководят еднолично. Другото, което е важно за нас, е да престане това опоручаване на законотворството и парламента да се влезне в реалните функции като контрольор на изпълнителната власт и реален законотворец. Какво искам да кажа? Нямаме спазване на съгласователните процедури от ресорните комисии. Няма експертно мнение, няма становище на заинтересованите институции като такива. Някак си влизат едни законопроекти през задната врата, излизат. Кошмарния пример е с Конституцията на Република България. Затова ние ясно и категорично искаме да дадем знак, че върховенството на закона, прозрачността на институциите, на основната ни институция, за нас е важна, за нашия приоритет и е водеща. Другото, което искам да отбележа е, че важен приоритет за нас е и е предизвикателство, защото към момента не го наблюдаваме, е, че колективната отбрана и трансатлантическото сътрудничество за Републиканци за България няма алтернатива. Добре, доцент Славов, вашата визия за предизвикателствата пред страната ни. Отново ще се върна към мотото на нашата програма – свобода, законност, модернизация. Искам да поговоря малко по темата свобода за бизнеса. В България бизнес не се прави лесно. Не се прави лесно бизнес, защото всеки преуспяващ бизнесмен трябва да се отчита в няколко посоки. Трябва да се отчита пред политиците, със съответните плащания. Трябва да се отчита пред олигарсите, които да му позволят да се прави бизнес. Бизнес не може да се прави свободно в среда, в която няма действащи закони или законите важат само за някои, за близките до така, властта хора. Свободата на бизнеса е наистина фундаментален проблем. Ние имаме ясен ангажимент да създадем такива правила, които да важат за всички и да се прилагат равно за всички. Да въведем оценка на въздействието на всеки законопроект, което означава, просто казано, всички заинтересовани страни, които ще бъдат засегнати от законопроекта, да могат да се включат в неговото изработване, да дадат своите становища още на възможно най-ранен етап. И специално да въведем оценка, така наречения тест, малки и средни предприятия. Тоест, закони, които ще бъдат насочени към малките и средните предприятия, които са гръбнака на българската икономика. Над 75% от заетите са именно в малки и средни предприятия. Именно техния глас да се чува по-добре, а не да се чува гласа на приятелите на властта. Това на първо място. На второ място, в рамките на продължаващата криза, предлагаме конкретни мерки, които да облекчат малките и средни предприятия. Мярка 90 на 10 за микро и малките предприятия, за поемане на разходите, мярка 80 на 20 за средните предприятия. Тези мерки не функционират в момента трябва да има възможност да бъдат въведени в рамките на няколко месеца след изборите. Също така, като част от бизнес средата предлагаме ускорена дигитализация, за което имаме и визията и експертизата, доказана многократно,
което означава и редуциране на част от администрацията и освобождаване на ресурс за бизнеса. Ключова тема и предизвикателство и от особена важност за региона е темата енергетика. Какво се случва с комплекс Марица-Исток? В нашия план комплекса, централите остават да функционират, като получат възможност да преминат към нова горивна система на газ и водород. Това предполага инвестиции във възобновяеми енергийни източници, предполага свързване с интерконектора, носещ газ от Гърция, което означава и диверсификация на доставките. Означава и нови работни места в сектори, които са в бъдещето, а не от 19 век. Тоест, ако трябва да резюмирам, инвестиции в иновации и интеграция на ресурсите, това е конкретната ни визия за развитие на енергетиката в областта и запазване и възможност за нови работни места. Антон Андонов. Значи аз ще започна с това, което господин Домен свърши. Тук сме се събрали, за да бъдем депутати от Старозагорска област. Избрани от нашите 404 000 съграждани в цялата област. И се замислих в идеята, която вие казахте за зелената сделка, колко ще струва газификацията и прекарването на водород. До момента няма ясна стратегия. Преминаването от мръсната енергия, както я наричат в добрия Европейски съюз, към така наречената зелена. В нашата област има поне 4 или 5 големи предприятия, които ползват фотоволтаици и вятърна когенерация, извинявайте. Когато дойде студената зима преди около седмица-две, четирите блока дадаха 40% от енергията, което е факт. Не успорим, има го като статистически данни. Имаме един основен, огромен проблем пред нашата област и това е закриването на мариците. Това са работни места, това са хора, които отглеждат децата си тук, дават своите данъци. Това е темата, според мен, която трябва да бъдем обединени всички. Защото, както казах и в самото начало, вероятността да се превърнем в Видин и в Монтана е огромна. И мисля, че за това трябва да работим абсолютно всички. Тук не говорим кой от коя партия. Дали българите от чужбина ще бъдат подпомогнати, госпожо, ние ги подпомагаме и то достатъчно добре. И мисля, че за тези години, като изключиме безумиците, които се вихрят из интернет за това, което ВМРО върши в Македония, в Гърция, в Украина, ние се вършим нещата, които можем. Надявам се и тази следващия мандат да продължаваме да го правим. Благодаря ви. Остана ни време за заключителни думи от всеки от вас. Кръстина Таскова. Вижте, нашата коалиция действително мобилизира патриотичния вод в държавата, защото ние си поставяме високи национални приоритети и трябваше наистина да обединим всички патриоти около себе си, тъй като в останалите партии, или по-скоро около тях, гравитират НПО-та, които в най-скоро време, получавайки те властта, ще ни наложат това родител 1 и родител 2. Виждаме какви са и гласуванията в Брюксел и на нашите европейски депутати. Затова и аз започнах с това, че българките трябва да съхраним българските ценности, но пък жените политици трябва със сигурност да отстояваме именно тези наши български ценности. В наш общ интерес е да работим за това България наистина да се развива по-добре, да работим за това децата на България да са едни образовани, едни наистина успяващи деца, да ги възнаграждаваме съответно и мотивираме като държавници. Така че бих се радвала всички, които продължат да имат доверие в нашата патриотична коалиция Воля и НФСБ, да ни подкрепят, за да изпълним тези, мисля, че най-конкретно стана ясно, кои са нашите основни точки и да се борим действително за повишение на доходите, за безплатни лекарства на учениците до 18 годишна възраст, да се приборим и за безплатни лекарства на нашите родители и прародители, възрастните хора на 65 годишна възраст.
И ако всички тези идеи, за наше огромно щастие, те са подкрепени от 69,4% от българските граждани, а предполагам, че 69,4% от българите няма да гласуват за нашата патриотична формация, но за когото и да решат да гласуват тези хора, които припознават тази наша идея за тяхна, нека изискат това след това от техните народни представители. Мисля, че ние сме единствените, които гарантираме, че ще го изпълним. И призовавам хората да ни подкрепят, както ни се падна и по жребие от ЦИК. 24 часа в денонощието винаги сме работили. Явно така ще продължаваме с номер 24 в бюлетината. Госпожо Станева, ваша е. Благодарим. Понеже госпожа Таскова заговори за проценти, пропуснах да кажа, че е безумно в една парламентарна република доверието, което имат гражданите в нея, да е не повече от 30%. Това е безумие. И е, така приключи и 44-то народно събрание, от което сте част. Другото, което исках да спомена, е, че основно, освен водач на листата, съм и член на инициативният комитет. И от самото начало ние знаем кои сме, знаем към какво се стремим и най-важното знаем как да го постигнем. Затова от Политическа партия Републиканци за България ясно заявяваме, че можем и ще бъдем алтернатива на политическото статукво към момента. Ние търсим не само гласове, не просто гласоподаватели, а съмишленици. И може би, ние сме единствените, които дават ясен хоризонт. Това мога да заявя от името на цялата политическа партия Републиканци за България, не само от Стара Загора. Всички залагаме на екипност, всички залагаме на експертиза, всички залагаме на енергия. Затова подкрепете ни с бюлетина номер 21. Госпожа Таскова, преди да преминем към доцент Славов, госпожа Таскова поиска право на отговор. Действително сте права, че парламентът завършва наистина с едно ниско доверие, но вижте, скандала не пълни нито един хладилник. Скандала наистина не помага за увеличение доходите на българските граждани. А в парламента основно, което хората виждат, това беше скандала. Така че аз и за това на няколко пъти исках да кажа на всички наши слушатели, защото те знаят това. Аз съм част от тази партия, която не направи нито един скандал в Народното събрание, която нито една минута ценно парламентарно време не отне за разправи вътре в партията ни. Единствената партия, която влезе с 12 народни представители и завършва мандата си с 12 народни представители. Изключително силен, сплотен екип. Няма друга партия в Народното събрание, която да не се е разцепила. Благодаря ви. Толкова и във времето, доцент Славов, вие сте за заключителни думи. Няколко пъти беше поставен въпроса за демографския проблем и той наистина е абсолютно основен и централен. Но трябва да сме наясно, че демографския проблем се решава по два начина. Единият е повече раждаемост, за което всички ние носим отговорност, а другият е, когато направим държавата си наистина привлекателно място за живеене. Когато създадем институции и среда, в която младите хора избират да живеят, а не да емигрират няколко хиляди километра към други държави. Тоест, основният ни проблем като политици в Народното събрание е да си преизградим институциите по такъв начин, че да гарантираме качество на живот, че българските граждани да избират да остават в България, не да мигрират. В демократична България сме родолюбци, нарочно използвам думата родолюбци, не патриоти. Ние сме родолюбци и именно за това се борим България да има едно по-добро управление. Управление, в което правата се уважават на всички, което създава възможности за развитие, в което бизнесът е свободен, гражданите са свободни и инициативни и всички ние като общество имаме повече възможности за развитие. Затова верният избор според мен е номер 11 в бюлетината за демократична България. С финала на тези думи изтече вашето време. Антон Адонов, заключителни думи ВМРО. Аз се надявах, че колегите, този разговор, който правихме днес с вашите слушатели, ще бъде за бъдещето на Старозагорска област. Тъй като Старозагорска област е една четвърт от територията на България, са като население и като економика. Явно такъв разговор колегите не бяха готови и не бяха подготвени да го направят. Но така или че ние сме показали във времето, че успяваме да направим нещата така, колкото можем и с колкото сили имаме, за да могат нашите съграждани да живеят по-добре.
Така че нека ни подкрепят с номер едно, защото България е над всичко. Благодаря ви на четиримата за този разговор. Госпожи и господа, това беше първият диспут, втората част на първия диспут от предизборната кампания за народни представители на 4 април в ефира на Радио Стара Загора. Темата – приоритетите в работата на 45-то Народно събрание и предизвикателствата пред Република България в следващите години. Продължаваме с програмата на Радио Стара Загора и новините на Българското национално радио в 12. Третата част на диспута започва в 13 часа. Водещ там ще бъде колегата Иван Славов. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Купуването и продаването на гласове са престъпления.